Кога доди? Кое? Автомобила. Няма лошо, трябва да почакаш малко. Тъй ли? Ага. Хубаво де, ама аз си мисля, че не ще мога самичка. Какво не ще можеш самичка? Ще да го карам. Ти си много хубава да го подкараш. Я седи малко тук на стола да го почакаш. Нека да седнеш на стола. Да седнеш, викам, на стола. Не съм гладна. Не съм гладна, не тъпикам дали си гладна, седи на стола. Видя ли тук снимката във вестника? Снимката, Рико, видя ли във вестника? Прочето. Прочести, че той още не е знам. Снимката, Рико. Чакай, че не мога да ти уча фокус. Сега видя ли снимката? Той не е ли фотография? Фотография? Що викаш снимка? То снимка и фотография се същото. Бай Йовчо, реках, бай Йовчо, видя ли го? Той не е ли Йовчо? Той е. Ще ли го направят министър? Ще го направят. Тъй ли? Очи, жупка пък, що вика, че ще ли да го направят? Ще го направят я. Пък аз си думам, прилича му. Пък тя ми вика, почакай за царската дума да излезе, бабо Гицке. Пък аз си думам, прилича му. Пак тя ми вика, почакай за царската дума да излезе, бабо Гицке. Прилича му. Са царската дума да излезе, бабо Гицке. Прилича му. Да насочи, ще да крещи, ще излезе. Той момче, кое? Мой приятел, редактор на вестник, пише статии по вестниците. Разбрах де, какво работиш? Разбрала си ти. Пише статии по вестниците. Кажи му всеки случай да се пази. От какво да се пази? От какво да се пази? Кой да се пази? Нали викаш да се пази? От какво да се пази? Ама не те ми вика как да го къде? Енчо, автомобила доди ли? Нема го, ще трябва да почакаш малко. Тъй ли? Ам че що ми дошъл да вървя, да ми го... Айде, върви, като си ме ръке.